Правим скаръчката. Оп! Майсторо. Искам като правиш месото и да свиркиш. Така. Не ти е пълно щата. Ти си животно, кигуров и сурово, само и само... Да се наядеш. Само и само да се наядеш. Дай да го търши да го учим. Хайде целувка за Дани. Ето това пини. Да, чекай. Малко ми скипилото и аз бях бършки барам. Това ще е за мен. Там на тихата поляна, Роженският манастир, славен гроб почива Яне, машка рожба на пири. Славен гроб почива Яне, машка рожба на пири. Пирине, майко, пирине, запей песна на длъжина шир. Как Сандански е загинал на папа Чаир. Пирине, майко, пирине. Ето сега тръгваме вече. Ще ни хване и малко мъгла. Там това, което не се вижда, е мъгла. А това, другото, което не се вижда, естествено, че е Илията. Той е млад гей, който отново се е скарил някъде. Между другото, тук има едни момчета, той може да е с тях. Илията обича такива неща. Ето е хижичката. Илио! Айде, Илия! Ило, млад гей! Айде, му. Един по един да не се щупи това да си бъде. Той един по един да не се щупи. Аба, как го намерих, а? Да ти го намери. Кой го намери, бе? Бухъл! Насо! Ето тук направо следи. И ми чекай долу на рила. Да, бах си, виж какво дъре. Не, да, ама ако ми фане мъглата да закрие всичко да е. Какво става? Хайде, папи! Хайде, папарак! Така. Пътя ни води натам. Трябва да видим само маркировката и почва и да вали. Явно пак ще е забавно. Нали, господин Златко? Да. Ето, почва да вали и то бая почва. Трябва да съпа да посложи дъждобранчики. Къде е Илията, бе? Илия, къде си, бе? Ево, появи се. Светна, бе? Гурми ли е, бе, твой?